изградили здрави фортове и укрепили околния валец от хълмове с разположените села около града. Така турските отбранителни позиции били изнесени на 5-6 км от града във формата на полукръст. За да пристъпят към пряката обсада на града, румънските части трябвало да ги превземат в изключително тежки условия. Времето било сурово, температурата достигала до минус 25 градуса. Тридневни, упорити боеве от 24 до 26 януари 1878 година в Ностив румънската армия изтласкала турците от най-ожесточени били сраженията в Мардан и Ини. Румънските подразделения проявили своята храброст, показана вече пред Плевен. Загубите им в тези боеве били 11 убити и ранени офицери и 597 войника. Били случили стрелбан с артилерия от двата бряга на Дунав. Включеното на 31 януари Одринското станало известно във Видин едва на 5 февруари. Това сложило край на кръвопролитието. На 24 февруари 1878 година със султанска заповед крепостта била предадена. Турската администрация Садам войскова част останала от града до 25 март, когато руски части, предвождани от генерал Боревски, за връххристиянския празник Благовещение били посрещнати тържествено от видинското гражданство. Пред Стамбол капия и Зет Паша ключа на града.